Значи, нека да започнем с една доста стряскаща статистика. До 2300 година превозването на един обикновен палет с стоки от единия до другия край на Европа се очаква да струва с около 25% повече от днес. Да, това са огромни цифри. Абсолютно. И най-интересното тук е, че тази драстична промяна изобщо не е породена от някаква, обикновена инфлация или пък поредния геополитически конфликт. Причината всъщност е, че самото време, самият климат започва чисто физически да чупи веригите на доставки. Точно така, климатичните промени вече отдавна престанаха да бъдат просто някаква екологична кауза за спасяване на полярните мечки. Да, напълно. В момента те действат като като безмилостен икономически диктатор. И този диктатор буквално преначертава цялата глобална карта на транспорта и логистиката. И точно за това в днешния ни задълбочен анализ ще разглобим в детайли тази трансформация. За целта стъпваме върху един много специфичен доклад за влиянието на екстремното време върху сухопътния транспорт, както и върху мащабния пакет от регулации на Европейския съюз. Да, известния пакет Fit for 55. Точно той. Мисията на днешния разговор е ясна. Трябва да дешифрираме как тези нови зелени закони, в комбинация с нагорещения до безумие асфалт, създават този огромен скок в разходите. Абсолютно. Но по-важното е, че ще се опитаме да разкрием конкретните стратегии от източниците ни. Стратегии, чрез които една транспортна флотилия може не просто да оцелее, а буквално да спести между 10 000 и 20 000 евро годишно. Това е ключовото тук, защото автомобилният сухопътен транспорт ще поеме най-тежкия удар от всички тези промени. Той е изложен фронтално както на този безпрецедентен регулаторен натиск, така и на физическите капризи на времето навън. И за да разберем как тези глобални политики, които се разписват някъде там, в Брюксел, бъркат директно в джоба на превозача, на магистрата. Трябва да започнем от основата. Точно, трябва да разберем механизма, по който Европа изобщо планира да постигне тази амбициозна цел намаляване на емисиите с 55% до края на десетилетието. Добре, тази рамка е наистина ключова. Как всъщност работи тази регулаторна преса на практика? Защото документите често борават с едни такива абревиатури, които звучат супер дистанцирано, като например тази система ETS-2. Да, ETS-2, тя всъщност е просто разширяване на вече съществуваща европейска система за търговия с емисии. Но сега тя вече обхваща и горивата за автомобилния транспорт. До сега транспортните фирми плащаха просто пазарната цена на дизела, нали така? Да, отиваш на колонката и плащаш. Точно. Но вече всяка изгорена капка гориво получава своя собствена допълнителна въглеродна цена. Чакай малко, как точно това удря финансово компанията в ежедневието? В смисъл, превозващите трябва ли да попълват някакви сложни въглеродни данъчни декларации в края на годината или този разход ги удря веднага? Удря ги абсолютно директно на самата колонка. Вау! Да. Дистрибуторите на горива са задължени от държавата да купуват тези въглеродни квоти. И те напълно логично просто прехвърлят този разход в крайната цена на дизела, който продават. Ясно. Значи фирмата плаща данъка в момента на зареждането. Абсолютно. Успоредно с това обаче Европейският съюз въвежда и втори изключително мощен инструмент. Нарича се CBAM или Механизъм за корекция на въглеродните емисии на границите. Добре, нека да разчепкаме това, защото е важно. Този CBAM на практика функционира като някаква екологична фейс-контрол система на самия вход на Европа. Нали? Да, много добро сравнение. Нещо като клубна такса. Европа на практика казва на външните пазари: вижте сега, ние налагаме изключително строги и много скъпи екологични стандарти на нашия собствен бизнес. Няма да позволим на външни играчи да внасят стоки и услуги и да подбиват цените ни само защото идват от държави, където могат да горят мръсни горива безплатно. Точно така. Да. Тази клубна такса е направо жизнено важна, за да се изравни игралното поле. Иначе просто ще се унищожи европейската индустрия. Но виж, докато Европа пази външните си граници, тя паралелно затяга примката вътре. Навлизаме в края на ерата на дизела, въвеждат се нови, бих казала, брутално строги стандарти за CO2 емисиите на самите превозни средства. На самите камиони. И DAF.
те ще бъдат изправени пред почти непреодолими бариери изобщо да продават нови дизелови влекачи. И дори камиона вече да е купен, нали, самото му движение става лукс. Защото четох в източниците, че въглеродният компонент вече се вкарва директно и в пътните такси. О да, в Германия тол таксите вече скочиха драстично и то точно заради включването на CO2 емисиите като основен фактор при ценообразуването. Но тук има един огромен контрааргумент в данните, който ми направи впечатление. Очаква се този нов стандарт Евро 7 да влезе в сила през 2028 година с смазващо скъпи изисквания към двигателите. Няма ли тази гигантска капиталова инвестиция просто да смаже и да фалира малките семейни транспортни компании? Тези, които оперират с 2-3 камиона и нямат милиони за обновяване на автопарк. Рискът от фалити е напълно реален за компаниите, които не успеят да се адаптират достатъчно бързо. Но ако свържем това с голямата картина, идеята на тези регулации не е просто някаква наказателна акция срещу малкия бизнес. А какво е? Това е опит за форсирана пазарна трансформация. За да не се стигне до тотален колапс, Европейският съюз всъщност задължава държавите членки да изградят алтернативата. Тоест инфраструктурата. Точно. Чрез регламента за инфраструктурата за алтернативни горива, държавите са задължени да финансират и да изградят гъста мрежа от супербързи зарядни станции и водородни колонки по всички основни европейски пътища. А това е така наречената TEN-T мрежа, вали? Трансевропейските транспортни коридори. Да, основните артерии на континента. В смисъл, без тази мрежа, скока към електрически камиони би бил чисто технологично самоубийство. Абсолютно. Логиката е точно такава, да се осигури мрежата за сигурност преди вратата за традиционния дизел да бъде затворена окончателно. Добре, но тези правила се пишат и обсъждат в някакви климатизирани офиси на хартия. Ето тук става наистина интересно, защото истинския физически шок за индустрията се случва навън, на пътя, когато гумите на един 40-тонен камион стъпят върху нагорещения асфалт. Да, асфалт, който вече не издържа на новите климатични реалности, физическият сблъсък е безпощаден. Екстремните горещини през лятото вече водят до масови деформации на пътните настилки. Асфалта буквално омеква под тежестта на целия този трафик. И за да предпазят инфраструктурата си, много държави вече въвеждат пълни забрани за движение на тежкотоварни автомобили в най-горещите часове на деня. А един спран камион е просто машина за генериране на чисти загуби. Транзитното време се руши, маржа на печалба се изпарява. Точно така. А пък когато камионът все пак се движи, и то при температури над 35 градуса, разходът на гориво скача с до 7%. Сериозно? 7%? Да. Което, ако го сметнем, възлиза на около 2600 евро допълнителен разход на една единствена машина само за едно лято. Вау! За да си обясним физиката за това, нека да си представим, че човек се опитва да охлади къщата си, като просто остави вратата на хладилника широко отворена в средата на августовска жега. Много точен пример. Нали? Системата започва да работи двойно по-усилено, изгаряйки огромни количества енергия или в случая на камиона десетки литра дизел само за да поддържа базова работна температура и да предпази двигателя от блокиране. Като маратонец, който бяга в Сахара. Абсолютно. Двигателят постоянно се бори за охлаждане, климатикърът в кабината работи на абсолютния си максимум заради шофьора и отделно заради самия нажежен асфалт, животът на гумите пада с цели 20%. Това е страшно много. Да, и тук се затваря един много опасен порочен кръг. Изгарянето на това допълнително гориво заради жегата означава автоматично генериране на повече емисии. А повече емисии означават по-високи сметки през въглеродната система ETS-2, за която говорихме преди малко. Точно така. Климата директно умножава данъка. Обаче времето не е само жега. Нали в доклада изрично се споменават и разрушителните наводнения в Германия през 2021 година. Те причиниха щети по инфраструктурата за над $500 милиарда, мостове паднаха, пътища бяха буквално отнесени, което наложи пълно премаршрутизиране на логистичните потоци за месеци напред. А всяка такава промяна на маршрута добавя стотици километра обикаляне. И ако погледнем пък към зимните месеци, там се появява проблемът с физическата тежест. Задължителното зимно оборудване, веригите, всичко това добавя стотици килограма към общото тегло на композицията. Което директно изяжда от полезния обем на товара. Този товар, който всъщност може да бъде фактуриран на клиента.
а пък средната скорост пада критично заради снегонавяванията. Точно така. Машините се чупят, маршрутите се удължават, пътищата се топят. Добре, но кой всъщност навигира целият този ежедневен хаос? Шофьорите. А докладите ясно алармират, че международният транспорт страда от хроничен и постоянно задълбочаващ се дефицит на кадри. Ами, напълно логично е. Температурните шокове, постоянният стрес от задръстванията по границите и напрежението да се спазват графици в тези невъзможни условия, всичко това води до тежко физическо и психическо изтощение сред шофьорите. Когато една професия е свързана с оцеляване в кабина при 40-градусова жега или пък в ледени виелици, тя съвсем естествено става все по-отблъскваща за младите кадри. И когато шофьорите не достигат, а пътищата са блокирани, целият този гигантски организъм на глобалната търговия започва някакси инстинктивно да търси нови кръвоносни съдове. Да. Наблюдава се един невероятен домино ефект. Той преначертава веригите за доставки по начини, които може би малко хора извън самата индустрия изобщо осъзнават. Това, което е истински очарователно тук, е да видим как се случва на практика. Да вземем за пример засушаванията. През последните лета нивата на основните плавателни реки в Европа падат до толкова критични минимуми, че вътрешния воден транспорт буквално спира. Баржите хвърлят котва. Да, хвърлят котва, защото рискът да заседнат в тинята е твърде голям. Добре де, но заводите и супермаркетите не могат просто да спрат работа и да чакат есените дъждове, нали така? Клиентите искат стоките си сега. Абсолютно. И затова индустрията панически прехвърля всички тези огромни обеми стоки към шосейния и железопътния транспорт. И това прехвърляне обикновено се случва в разгара на летния отпускарски сезон, когато капацитета на транспортните фирми е намален. Точно. Търсенето премазва предлагането за броени дни. Стотици компании се борят за няколко свободни камиона, което буквално изстрелва навлата, т.е. цените за превоз до небесата. Значи, тази постоянна несигурност и тези ценови шокове принуждават големите корпорации да направят дълбоки структурни промени. Те явно осъзнават, че дългите трансконтинентални маршрути са станали твърде уязвими. И твърде непредсказуеми. Заради това производственият капацитет бавно, но сигурно започва да се мести по-близо до крайния пазар. Веригите за доставка реално се скъсяват. Тоест, вместо един дълъг курс от единия край на Европа до другия, логистиката преминава към по-чести и по-къси курсове, така наречената последна миля, доставката от локалния разпределителен център до крайния клиент, тя се превръща в най-критичната и потенциално най-рентабилна част от веригата. И това предизвиква бум на тези консолидационни складове около големите градове, предполагам. Точно така, масивен инвестиционен бум. И така, какво означава всичко това? При целия този хаос, растящи въглеродни данъци, екстремно време, което чупи техниката, и тези панически промени в маршрутите. Как една транспортна компания изобщо оцелява днес? В началото загатнахме за някакви стратегии, които могат да донесат спестявания от 10 000 до 20 000 евро годишно за една флотилия. Нека да разглобим математиката за това. Добре. Нека да вземем за пример една средностатистическа флотилия от 50 камиона. Оцеляването започва с жесток контрол на абсолютно микрониво. Първата стъпка е така нареченото екошофиране и ежедневният мониторинг. Споменахме, че гумите се разпадат от жегата. Ежедневната проверка на налягането на гумите предотвратява образуването на онези мехури, които шофьорите наричат жабки, и които водят до експлозии в движение. Точно така. Спасяването само на една гума от пръсване на магистралата спестява не само покупката на нова, но и стотици евро за мобилен сервис на пътя, огромни глоби за закъснение към клиента и пропуснати ползи от престоя. А по отношение на разхода на гориво? Там мениджърите трябва да въведат гъвкаво транзитно време. Изместването на курсовете рано сутрин или късно вечер извън пиковете температурни часове директно сваля онзи допълнителен разход от 7%, за който говорихме по-рано. И когато мултиплицираме тези привидно малки оптимизации по броя на камионите и курсовете за една цяла година, сумата много лесно надхвърля споменатите 15-20 000 евро на флотилия.
Абсолютно. Но има и една много специфична логистична маневра за летните месеци, която е ключова. Изрично се препоръчва през най-горещите дни мениджърите да приоритизират превоза на най-леките товари. Чакай сега, от чисто финансова гледна точка това звучи напълно абсурдно. В смисъл, защо една компания би избрала да пътува полупразна и да генерира по-малко приходи, точно когато разходите й растат главоломно? Защото физиката на процесите тук е безмилостна и финансовата логика стъпва точно на нея. Как така? При изключително високи температури въздухът се разширява и става по-рядък. Охладителната система на тежкотоварния камион използва точно този външен въздух, за да отнеме топлината от двигателя. И когато въздухът е рядък, охлаждането е драстично по-неефективно. Ако в този момент камионът е натоварен с максималните възможни 40 тона, натоварването върху машината става критично. Двигателя сигурно се затормозява до краен предел. Точно така. И компютърът впръсква огромни количества гориво, за да компенсира липсата на ефективност. Загубата от извънредно изгореното гориво и огромният риск от трайна повреда на двигателя многократно надвишават евентуалната пропусната полза от фактурирането на по-малък тонаж. Вау! Това е изключително просто и логично, когато човек разбере механизма. Но освен тези технически трукове, има и ситуации на пълен форс-мажор. Какво прави една компания, когато магистралата пред нея е залята от наводнение, а клиента си чака стоката? Тук вече влизат в сила стратегическите бизнес партньорства. В ситуация на криза най-лошото е просто да вдигнеш ръце. Ако една компания е блокирана, най-добрата стратегия е да предаде заяската на конкурент или колега-превъзвач от някаква партньорска мрежа. Някой, който географски се намира в по-добра позиция. Точно така. Компанията губи част от печалбата за конкретния превоз, но спасява договора, не плаща неустойки и най-важното запазва репутацията си пред клиента. Има логика. Другата маневра е интермодалния превоз, т.е. качването на самото ремарке на влак за най-дългите и проблемни отсечки от маршрута. Това директно реже разходите за гориво и драстично сваля въглеродния отпечатък. Всичко това обаче изисква огромна гъвкавост. И в крайна сметка преминаване към по-екологични камиони, за да се избегнат тези убийствени въглеродни такси. В документите четох, че много често се споменава преминаването към HVO гориво. Какво точно се крие зад тази абревиатура и защо го смятат за спасителен пояс за индустрията? HVO всъщност означава хидрогенизирано растително масло. За разлика от традиционния биодизел от първо поколение, който често създава технически проблеми и замръзва при ниски температури, Да, шофьорите често се оплакват от него. огромното му технологично предимство на пазара в момента е, че може да се налива директно в резервоарите на съществуващите дизелови камиони. Без да се налагат някакви скъпи модификации. Абсолютно никакви технически модификации по двигателите. Тоест, една фирма не трябва да тегли кредити за стотици хиляди евро за нови електрически влекачи точно днес, а просто сменя вида гориво на бензиностанцията. Именно. И чрез тази проста смяна въглеродните емисии падат с до 90%. Това повдига един важен въпрос. Това е перфектният мост за оцеляване на индустрията в момента. Дава им глътка въздух. Да, дава възможност на превозвачите да отговорят на екологичните изисквания веднага, докато чакат технологията на електрическите батерии за тежък транспорт да стане по-достъпна. Но зелените алтернативи винаги са по-скъпи първоначално. Откъде ще дойде финансирането за този преход? Източниците категорично насочват към интелигентно използване на европейските фондове. Съществуват инструменти като Механизма за свързване на Европа, известен като СЕФ Транспорт, или Фонда за справедлив преход. Тези програми предоставят грантове и безвъзмездни средства, създадени точно за да подпомогнат зелените инвестиции на бизнеса. Оспорено с това обаче, компаниите трябва активно да търсят екологично осъзнати клиенти. Имаш предвид тези големи корпорации, които искат да се рекламират като зелени. Точно тях. За тях е въпрос на маркетинг и корпоративна отговорност да отчетат нулеви емисии. Тези гиганти са склонни да платят така наречената зелена премия. По-високо навло. Да, по-висока цена за транспорт, но само ако превозвачът може математически да им докаже нисък въглероден отпечатък. Оцеляването изисква и доста изпреварващо планиране обаче.
В доклада се препоръчва компаниите да интегрират сателитни данни, използвайки инструменти като Европейската програма Коперникус. Да, много важно. Целта е да се анализират и предвиждат метеорологичните условия по маршрутите дни предварително. А от чисто юридическа гледна точка, превозвачите трябва да вкарат железни форс-мажорни клаузи за екстремно време в договорите си. Абсолютно. Тези клаузи автоматично покриват допълнителните разходи при забавяне заради жега или наводнение. Сухопътният транспорт очевидно отдавна не се изчерпва с това просто да имаш камион и човек, който да го управлява. Да, изисква се ниво на мениджмънт, съизмеримо с управлението на технологична компания. Като обобщим всичко до тук, сухопътният транспорт си остава самата кръвоносна система на европейската икономика. Без съмнение. Видяхме по време на различни глобални кризи, че когато доставките спрат, икономиката просто спира да диша. Рафтовете в магазините се опразнат за дни, а заводите спират поточните си линии. Но в самия център на тази кръвоносна система винаги стоят хората. Най-добрата технологична оптимизация, най-хитрите форс-мажорни клаузи и най-зелените горива са напълно безсмислени, ако компанията ни инвестира в здравето и сигурността на шофьорите си. Те са на първа линия. Те са тези, които поемат целия физически удар на климатичните промени директно в кабината. Осигуряването на по-чести почивки, адекватна климатизация, планиране на маршрути с безопасни паркинги – това не е просто някаква корпоративна социална отговорност за пиар. Това е единственият начин индустрията да запази хората си и да не колабира от липса на кадри. Напълно съм съгласен. И докато сме на тема оцеляване в този съвсем нов климатичен и икономически ред, ето една мисъл за финал. Ако регулациите и екстремното време трайно и необратимо оскъпяват логистиката с 25% и ако това чисто физически скъси веригите на доставка, принуждавайки производството да се върне обратно в Европа, близо до потребителя, не ставаме ли всъщност свидетели на края на ерата на евтините глобални стоки? Много добър въпрос. Дали не навлизаме в един нов свят, в който локалното производство и потребление вече няма да бъдат просто някакъв благороден екологичен идеал за активисти, а единственият математически възможен икономически модел? Ами това е въпросът, чието отговор всяка голяма световна корпорация се опитва да пресметне точно в този момент. С това ще ви оставим днес. До следващия път.